През 9 нощи в 10-та идват юбилейните нощни персонажи. 21 са фотографиите, включени в емблематичния проект. Сред известните лица главни герои са Галин Стоев, Явор Гърдев, Юлиан Верго, Владимир Карамазов, Весела Бабинова, Луиза Григорова Макарев и още много обичани български артисти от родното театрално и балетно изкуство. По темата мои гости са актьора Дарин Ангелов и Мария Панайотова, която е организатор на събитието. Добър ден! Здравейте! Добър ден! Нощ на театрите е една емблема, театрална вече, едно от най-шумните събития. Как го постигнахте? 10 години все по-такъв прогресиращ успех. Това си говорихме с Дарко, докато пътувахме насам, че никой от нас не си представяше, че ще стигнем до тук, че ще минем през 9 и ще стигнем до 10-та нощ. Всичко започна като една мечта, идея. И някак си благодаря на всички, които се включват в Нощта на театрите, на всички творци, които приемат Нощта на театрите като кауза, стигнахме до тук, до 10-та нощ. Една мечта, която се отказа с мен. Да, то така си беше, в интерес на истината. Аз още обаче, още в самото начало, не знам дали си спомня Мария, още в самото начало, като ми разказаха, защото те двете, Мария и Катя, това са двете момичета, които родиха тая гениална идея преди 10 години. И като ме поканиха за един от първите посланици на тази инициатива, я си казах, момичета, това е жестоко, трябва изключително много работа да се свърши, за да може да се направи това нещо. И в момента, в който видях как започват да го организират и как започват да се случват нещата, аз си казах на Мария, да знаеш, един ден колеги ще се натискат да бъдат посланици в Нощта на театрите и това ще е... ще бъде супер чакано събитие. И за наше щастие този, че се случи. Ама по какво, по какви индикации успя да видиш толкова далеч в бъдещето? Любовта, с която го правих. Театър, въобще сценичното изкуство, въобще всичко, което е свързано с изкуство, трябва да се прави с любов. Любовта е в основата на цялото изкуство. И те го правиха точно с това. Вложиха изключително много любов и... абсолютно в себе отдаване в организацията на това нещо и то затова се случи толкова хубаво. Тази година ще има ли нещо малко по-ново, малко по-различно от предните, нещо допълнително? Много искаме всяка година да е надграждане на това, което сме правили в предишните. Искрено се надяваме, че ще успеем да случим една истинска нощ на театрите без много онлайн съдържание, защото предишните две издания бяха хибридни. По обективни причини постарали сме се да има най-различни видове театър в вече, мисля, че 12 български града, над 100 са събитията към момента. Имаме една колаборация с един европейски фестивал по плейбек театър с гости от Швеция, Холандия и Русия в Топло Централа и нов театър НДК. Ще има изцяло съдържание на английски език, което е наистина нещо ново и за първи път се случва в Нощта на театрите. Има ли тенденции да стане интернационално това събитие? Или поне за територията? То е европейска инициатива, всъщност тази. Въпрос е да има някакъв обмен на... Ами, това са някакви цели, които и мечти, да, които сме си пожелавали. Надяваме се, че ще успеем да ги случим. Въпросът е, че трябва финансиране за това. Аз съм си мечтал някоя нощ в някои от нощите, дай Боже, в някои от следващите, така да е в по-близките следващи нощи, да се случи такова международен спектакъл в реално действие с навлизането на модерните технологии в сценичното пространство. Много си, аз вярвам, че може да се случи това, да се направи представление, което да се играе в различни държави. Няколко едновременно. Да, т.е. не да се играе едно и също представление по едно и също време в, нали, с различни актьори в различни, да, държави, ами не едно представление, не едно и също, едно представление в различни държави. Примерно, аз съм Ромео, а Жулиета в момента се намира някъде в Лондон и ние си провеждаме сцената по този начин. А режисьора крещи от Италия, например. Режисьора по време на представление няма думата. Да не се обажда. Ево, виртуалното пространство може да е по-различно. Да, виртуалното пространство може да е по-различно, да. Но да, хубавото е в случая, че Народният театър се завръща с пълната си сила вътре в Нощта на театрите, с изключително... отваряме всичките неща, които сме правили в предишните нощи. По обективни причини, да, последните две години нямаше възможност да се включим толкова активно, но този път буквално преобръщаме театъра така наопаки и разкриваме всичко, което се случва. След това много бързо ще си го прибереме, за да може на другия ден отново да си имаме нашите тайнички. Освен Народния театър и
столицата, кои други градове и театри се включват? Още 10 или 11 града, то е доста динамично. В Пловдив нощта ще започне още предишната вечер. Те ще подложат... В Пловдив са две нощи. Да, просто те започват на 18-ти с представление българска драматургия «Вампир» по Антон Страшемиров. Ние тази година искаме да има специален акцент в съдържанията на нощта на театрите с български пиеси. И Пловдив така ще отвори нощта на театрите с тази пиеса. На следващия ден, естествено, пак ще има съдържание в Кукления театър, в театър Хент, Варна, Бургас, Благоевград, Плевен, Шумен, Търговище. Най-вероятно пропускам някои от градовете. Русе също се включва. Насякъде колегите се постарали да направят интересна програма. В някои от градовете наистина ще е целодневно, денонощно. Такова започва през деня и свършва вечерта. За което ние наистина им благодарим, защото нощта успя да разчупи този стереотип, представлението да започва в 7 и да свършва в 9, 9.30. Едно от най-хубавите неща, които се случи с тази нощ на театрите, нали, това по никакъв начин не омаловажава 27 март, което е Международния ден на театъра, но ние някъде на 4-5 нощ започнахме да се чудим и много да се смееме на това, че хората започнаха да си честитят. Честит празник измежду, помежду ни, което, нали, няма нищо, тази нощ, тази инициатива, няма нищо общо с празника на театъра и на сценичните изкуства, но си честитяхме, което беше много симпатично. Да, и сега очевидно атмосферата го предполага и предразполага. То става празнично, наистина става празник. Празник. Казвате акцент български театър. Аз ли греша в наблюденията си, вие сега ще ми кажете, но през последните година, 2-3, сякаш виждам много повече български постановки. Постановки на български автори, да, може би имате предвид, да. Българска драматургия. Точно ами така. Съвременната българска драматургия е в нещо като възход. И всички следователи казват, че сега това десетилетие ще бъде наистина разцвет на българската драматургия, като тук не става въпрос само за театрални представления, тук говорим и за сериали, и за всякакъв такъв тип неща, които се пишат от български съвременни автори. Така че ние много се радваме, че сме в тази тенденция и така ще отворим вратите на нощта на театрите към съвременна българска драматургия и класическа, разбира се. Това е нормално развитие на нещата. Защото сценичните пространства се пренаситиха със световни и класически драматурги и в един прекрасен момент просто се усеща жажда за съвременна българска и не само съвременна и класическа. И така смея да кажа, че ето даже сега съвсем скоро излиза на Яна Борисова тази книга с 10 пиеси нейни. Тя направи един много, много спектакли. Не само тя, Александър Секулов също издаде книга с драматургия. Набляга се хората, и то това е защото хората го искат. Това е зрител, да питам, има публика, нужда. От публиката ли дойде? Естествено, всичко идва от публиката, от желанието. Въпросът е да усетиме какво иска зрителя и натискаме натам. Освен българска драматургия, т.е. нещо малко по-ново, нещо малко по-различно, нещо малко по-близко до нас, което ни разбира. Какво повече искат да се попосмейват в залата или са по-концентрирани действието? Основно, но това е много дълъг разговор. Това е много дълъг разговор. Ние сме зачекнали този проблем в нашата пиеса «Неудачници», защото забелязваше се една тенденция в това, че хората започнаха да гледат на артиста като цяло, не само на актьора, говоря за музикант, художник, всякакъв вид изкуство, започнаха да го гледат като средство точно да се поразсееш малко. Малко така да се поразведриш, нали? Но пък мина и това влечение на зрителя. В момента хората не казват, абе, искам да ходя се посмея малко в театъра, а казват, искам да отида на театър. И казвам, добре, какво ти се гледа? Еми, ти ми предложи. Вече няма това желание, ох, искам задължително да е нещо смешничко, да се посмея. Казвам, ела, ще гледаш едно представление, което ще, да, малко ще те посмея, обаче ще стисне после и за гушата, дето ще остави 4 дена да мислиш. Ако ти след представление си излезеш и нямаш никакъв спомен от това, какво си гледал, нищо не си гледал. Но ако така да излезеш като замислен, да не казвам малко по-силни неща, като пляснат с мокър парцал или нещо друго, значи да, ние сме свършили доста добре работата. Да погледнем и нещо друго, отново свързано с събитието, една много специална нощна фотосесия, фазите на луната
на лицата на едни от най-любимите български артисти. Много символики откривам. Вие ни ориентирайте. Защо избрахте луната, освен че, нали, символ на нощта, свети, сцена, да, прожектори? Много го обичаме този проект. Един от най-любимите ние. И той тръгна още с първата нощ да правим фотосесия с любими български творци, които стават наши посланици. Истината е, че всяка година това е един от най-трудните проекти, защото ние трябва да представим тези невероятни хора по невероятен начин. Това е абсолютно заслужено. Тази година концептуалната ни фотосесия си дойде някакси от посланието, което, с което върви инициативата през 9 нощи в 10-та. Нямаше как да не е нощна. И луната просто ни дойде като добре дошла. И затова са и толкова красиви. Това е просто светлината на луната и светлината на изкуството и може би вътрешната светлина на всеки един от тях. Но луната има и тъмна страна. Да, има. Има, обаче за щастие тя е само няколко дни от месеца. Тъмната и страна, която виждаме, но пък тя е придава един много така специфичен чар, защото започваш да искаш да разбереш какво има за това неизвестно, което крие тъмнината. Вие актьорите се опитвате винаги да разберете това, когато влизате в нова роля. Иначе нямаше ли да е интересно на вас, зрителите? Ако ние да се ровиме там някъде надълбоко, което да ви кажем, ето сега опитай да помислиш върху това. Това е хубавото на тая професия, защото наистина иска да открива, да търси, да намира, да дава отговори. И най-важното, което е, нали, защото това, което аз лично винаги съм се стремял да постигам чрез ролите си и чрез работата си с режисьорите, не да даваме отговори на зрителя, а да му задаваме въпроси, т.е. да го караме той да задава въпроси. И само започваме да го провокираме да си търси отговорите. Но пък да, аз искам тук специални адмирации и да дълбок поклон и жесток респект към Диляна Флорентин за всичките тия години, които е с нас и прави тия красоти. Просто аз е така, от време на време, като си разгледам всичките фотосесии с годините назад и не мога да избера коя е по-хубава, коя е по-готина, коя е с по-голямо послание. Просто как вади тая жена от обектива си тия работи, наистина голям респект. С любов. Нали така започнахме? Точно да. Така, да. И това у вас е откривам ужасно много любов и към театъра, и към събитието, и изобщо явно към това, което правите, която ще зарази зрителите, сигурна съм. Дата, старт? 19 ноември е официалната дата на нощта, да, на театрите. Някои разбрахме, почват по-рано, някои по-амбициозни. Започваме и малко по-рано и след това ще има също и в неделя още няколко допълващи събития. Така че да, реално 19 ноември е датата на нощта на театрите, да, тази година. 19 ноември не се заключава само в нощта, а си е доста. Целият ден ще бъде посветен на сценичните изкуства и всичко свързано с тях. Благодаря ви. И ние благодарим.